2025 е годината, в която Instagram съдържанието ти става вайрал, стигаш 100 000 последователи, започваш да работиш с любимите си брандове и да изкарваш 5 пъти повече, отколкото в настоящата си работа. Но това няма как да стане без следните 7 стъпки. Номер 1. Ще се амбицираш. Ще вземеш създаването на съдържание в Instagram на сериозно. Ако искаш профилът ти наистина да се развие, ще започнеш да го третираш като работа, а не като хоби. Ще си избереш една основна ниша, в която да се позиционираш, и 3 допълнителни теми, по които да създаваш съдържание. Например, ако основната ти тема е мода и досега си качвала видеа и снимки на красиви аутфити, можеш да разчупиш малко съдържанието си, като добавиш постове за красота и грим, подсилване на женската енергия и увереност. Гарантирам ти, че това са теми, от които твоята аудитория също се интересува, и това ще повиши полезността на съдържанието ти многократно. Ще започнеш да създаваш наистина полезно съдържание, в което хората намират стойност и искат да споделят с приятелите си. Ще си направиш контент календар и ще бъдеш постоянна в създаването на съдържание. В края на всеки месец ще анализираш съдържанието си, за да видиш какво работи и какво не. Ще се ангажираш активно с аудиторията си, за да си създадеш комюнити или група от хора, споделящи твоите интереси, които няма търпение да видят следващото нещо, което ще качиш. И номер 7, ще си направиш страхотен медиа кит, който показва работата ти в най-добрата светлина, и ще започнеш да се свързваш с бранда.